По-слаба черешова реколта от миналогодишната очакват в Кюстендилско. Причината – априлските студове, които нанесоха щети върху цъфтежа. За прогнози по отношение на изкупната кампания на черешата е все още рано. Производители и търговци обаче се надяват цените да са с 20-30 стотинки по-високи от тези през 2020. Мисля, че плодовата реколта от черешата тази година ще е по-малко, отколкото миналата, но близко до нормалната. Случиха се студове. Мартинските студове, които бяха, унищожиха реколтата от Джанка, Кайсия и Праскова. Студа, който беше в началото на април, нанесе щета основно по сливата, по сливовата култура, където реколтата е чувствително намалена. Мисля, че са дефектни цветове. Дефектни са тия и затова не са се опършили. А иначе тук времето беше хубаво по време на цъфтежа. И просто жужеше от чили. Съвсем друга хармония се получаваше с природата. Много приятно беше. Тоест, възможно, така че да. Мисля, че не са проблем пчелите за тая година, а проблем е студа, който беше през април. Минус 5 и 6. Това не е мраз, това си е студ. Тоест, това оказа влияние на... Да, независимо, че са затворени цветовете, оказа влияние. Ели плодника, ели прашниците останаха дефектни и не можаха да изпълнят своята жизнена функция. Ето един нормален плод, ето един неопрашен плод, който ще падне скоро. Реколтата, която очакваме, ще е по-малко. Някои сортове са по-натоварени, други по-малко. Но ще бъде близка до нормалната. Това предполага обаче плодовете да бъдат по-едри и реколтата да е по-качествена. Заради по-ниските пролетни температури тази година черешобера в Кюстендилско ще стартира по-късно. Тази година закъснява черешобера с 8-10 дни. По-късно ще береме черешите. Този период ще бъде попълнен отвън. Обикновено от нашите съседи, от гърци, от италианци, от турци, този недостиг на черешова продукция ще бъде поет от другите. Така че вноса и той ще е сериозен. Особено за съжаление на ранните череши, които са скъпи. На нашия роден пазар, ако отидеш в София, винаги пише Кюстендилска хрущялка. От цяла България е продукцията, но и Кюстендилска хрущялка. Значи ние имаме запазена марка. Така че пак се борим с всички и с всичко. Като знам картината в страната, черешите не са чак толкова много. Нито в Пловдивско, нито Сливенско, нито Старозагорско, нито Варненско. Сравнително са по-малко черешите, да се надяваме, че и цената ще бъде. Но с търговец доверие да нямаш на търговец. И все пак някакви прогнози да направим миналата година. Ами би трябвало, миналата година вървя лев, лев и 10. Дано скочиме на лев и 40, лев и 50. Показват се търговци, вече сериозни търговци, не само италианци, но баш търговци се показват, които изнасят и за Кипър, и за други места. Може да напреднеме тази посока. Но нека да не бързаме, защото два дамогливи меча висят още над черешовата реколта. Това е градушките, които могат да паднат, а и сега в момента падат тук, там в страната. Те не са благоприятно положение за продукцията. И много важно е по време на беритбата да не вали. Вали ли и да я има реколтата, не можем да я приберем. Същевременно и ще се напука. Ето, тук например, вижда се как цветчетата, които не са оплодени, са паднали или имат някакъв дефект, а другите, които са оплодени, вижте как са се развили. Плодовете са нормални,
за възрастта, в която са, можем да очакваме една добра реколта. А иначе на пазара вече се появиха и първите ранни сортове череши от Петричко на цени от 10 лева за килограм. Собствено производство. Колко ги продаваш? Ами 10 лева. Те парите са малко по-скъпички. По-нататък ще паде цената. Той при нас, Петричко, измръздаха. Хвана ги слоната и праскови, и череши. Всичко е... Ами 10 лева за череши килограм ми е скъпо на мене лично. Защото съм пенсионерка, може би. Ягоди ще си купя. От тези по-дребничките, 4,50, горе-долу, добре. Като първи череши, добре. Е, 10 лева не ти ли е скъпо? Ти си ми са скъпо, не скъпо. Така всичко върви нагоре, така че те трябва и производителите да печелят. Трябва да щадим и труда на производителите. Не лесно се изкарва. Какво мислиш за цената на черешите? Сега 10 лева е виста. А сега вие ми казвате, тъй че не съм подготвена, но е прекалено много. Прекалено много. Когато измръзнаха всички череши. А тя може би има по-реална представа. Аз имаме не череши, говоря от 3 череши, има, я имам 30 бройки, я не. Всичко измръзна. Стартират цените не от високи нива, защото поне за мен, нали, 7 и 9 лева са зависимост от качеството. Реколта обаче тази година е много по-слаба от миналата година, поради големите стове, които бяха в края на месец април и цените няма да паднат кой знае колко, т.е. предполагам, че около 4 лева ще са най-низките цени на черешите. В зеленчуковите магазини в Благоевградско в момента се предлагат и вносни гръцки череши. Цената за килограм в търговската мрежа достига до 15 лева. По отношение на изкупната кампания, как ще бъде организирана? Имате ли поглед, ще функционират ли пак тези изкупателни пунктове тук в Кюстендилско? При всички случаи ще функционират, защото тази продукция трябва да се прибере по един или друг начин. Показват се много предприемачи от другите части на страната, включително и румънци, които ще навлезат по полека-лека в нашите полета и ще почнат да изкупуват по-сериозно продукцията. Активният сезон ще е след 15 юни. При нас тук. Ние сме последния район, където се прибира черешевата реколта, след 15 до 1-3 юли. Това е 20-дневен период, в който черешата се прибира. При нас ранните сортове са малко, защото ние късно, по-късно винаги узряват. Те са просто за лична консумация. Възможно ли е да се контролира пазара? Ето сега казахте, нали, някаква цена, да речем от 1,40 лева, която да покрие все пак и разходите. Предполагам се... Да, и да има някаква печалба, за да знае за какво работиш. Възможно е, когато създадем големи сдружения. Не, ние вече имаме на територията на Кюстендил сериозно сдружение с отговорник, с всичко и така доставяме череши в дадено направление и контролираме някои неща. Миналата година се получи добре. Какво ще стане тая година? Водим още преговори с разни преработватели и други и търговци, и оттам ще се определи и цената, и възможността да реализираме продукцията по-добре. Външният пазар е по-добър, но за него си трябва пък организация, трябва база, трябва сортировъчна машина, пакетировъчни и така нататък. Тези неща още не са добре развити при нас. Полека-лека навлизаме, но с времето. Всеко нещо с времето. Дали износа на кюстендилските череши тази година ще бъде успешен, предстои да разберем. В момента общинските структури по места са в процес на организация на изкупвателните пунктове и охраната на черешовите масиви.